Вече продължаваме с втората ни тема, която касае София. Дали тя може да бъде град за хората или ще продължава да бъде град за колите. Мои гости са Стефан Ламбрев, който е жител на квартал Оборище. Привет! Добър вечер! Добър вечер на зрителите! И господин Кирев, вие сте от Гражданското сдружение за обществен и релсов транспорт. Здравейте! Така, започваме темата. Тя е продължение на нещо, което аз вече в предаването съм обсъждал, показал съм и ваши снимки. Това започва с един ремонт, който се случва в София и който е, може би, показателен за начина, по който се правят всички ремонти в града. Ремонта на булевард Дандуков стана нещо като така показната картинка на капацитета на общината и на фирмите, които общината наема да изпълняват това, за което са наети, а т.е. ремонтите на важните ни булеварди. Много хора са недоволни и доколкото вие сте тук и сме си говорили също и преди ефира, вие също мислите това нещо. Нека започнем от там. Защо се стига до подобен тип разговори при положение, че се наемат фирми, които са толкова мащабни, големи, които би трябвало да се изпълняват ремонтите по начин, по който да не се така свързваме в студия и да говорим как това се случва по некадърен начин? Ами, това е наистина защо така се случва. Значи, това е много интересен казус с Дундуков, че за разлика от нормално, когато се правят някакви поръчки, нали, първо се изготвя проект, той се съгласува с хората и когато вече има финално решение, чак тогава се търси изпълнител. В случая ние не просто имахме изпълнител преди да е финализиран проекта, ами ремонта беше почнал преди да знаем. Всъщност ние сега не знаем какво точно се случва. Едната част се асфалтира, другата се павира. За третата най-вероятно ще бъде трети вариант. Тоест ще се изпълнят и трите предварителни проекта на Дундуков, което мисля, че не удовлетворява никой. Да, не удовлетворява никой, най-малкото, защото всички бяхме поставени в положение, в което общината беше решила нещо, без да се консултира нито с хората, нито с съответните министерства, гилдии. И всъщност това в тази година, 2017-та, някъде по средата, до какво е доведе? До това, че Министерството на културата каза, ама почакайте малко, вие предоставяте проект, който казва, че паветата трябва да бъдат премахнати на активните ленти. Всъщност тези павета са защитени от указ и от решение на Министерството, като паметници на културата, като ценност за София или най-вече в тази градска централна част. За какво е това паве, което ни носите тук, господин Кирев? Да, това е всъщност от днешното събитие. Ние бяхме преди началото на фестивала на жълтите павета, който се организира от Столична община. Негов патрон е госпожа Йорданка Фандъкова. Вече за четвърта поредна година се организира. Но то е само едно музикално събитие и нали, на мен ми се струва по-скоро, че се залага на жълтите павета като нещо елитарно. И в този контекст нали, фестивал е за джаз, фюжън, нали, от този... Тоест, това е един фестивал, който да каже, това е една културна ценност, която трябва да опазваме. По-скоро е само името се използва. Въобще не се говори вътре за самите жълти павета дори. И нашата идея всъщност е този фестивал от до година, и това и официално ще го внесем до кмета Фандъкова, от до година този фестивал да бъде на софийските павета, на златните и сребърните, на сивите и жълтите, както искат да го нарекат, но да бъде и на двата вида настилка, които заедно са обявени за такава културна ценност с заповедта на Вежди Рашидов от края на 2016 година. Общината по-скоро един вид се срамува от тази настилка, въпреки че тя е създадена в България, тя е добита от Владая, от кариерите. И доколкото знаме, е доста скъпа в чужбина. Да, доста скъпа и усилено се говори, че такава настилка изнасяна
в миналото и не толкова далечното, всъщност и за Западна Европа. И това ни беше нашата идея, че жълтите павета са суперзвезди, а сивите заминават, емигрират за Западна Европа, както между другото и много българи в страната. А ако се върна на предишния ви въпрос, който казахте, той е свързан точно с тази шуробаджанащина. Фирми, които са доказали в миналото, че не са компетентни да извършат определена работа, продължават да получават обществени поръчки многократно и непрекъснато. Тази същата фирма, не знам дали е удобно да се каже, но тя е изпълнявала части от магистрала Тракия, които са пропаднали. Това са преди примерно 5-6 години. Знае се от много време, че те очевидно не могат да изпълняват нито асфалтова настилка, нито пък за павирана. Знаеме, че това им е пилотния, така да го нарека, проект за това нещо. И очевидно какво се случва. Вие всъщност пуснахте и сигнал за това, че пясъкът не е премахнат от Дундуков, от павираната част, вече трета седмица. Да, защото доколкото знам, преди да бъде пусната в експлоатация, тези павета трябва да бъдат посипани с пясък, да бъде премахнат, пак повалиран. Тоест има си една технологична процедура, която със сигурност не изисква да има коли върху нея или поне хората да дишат това нещо. Да, споменахме за качеството на изпълнение. Това може би е водещо, защото има и този друг спор, нали, дали с павета или без павета. Този друг спор, ще отидем в една посока за това всъщност каква София искаме да бъде центъра на града ни най-малкото, защото вие каква ви е мотивацията да се борите за паветата? Аз също споделям тази борба в идеалния център на София, но защо пък тези павета да са толкова ценни? В крайна сметка това е просто един камък и може да бъде заместен от асфалт. Ами, още от казуса с руски паметники, от преди това ми е било интересно, но в казуса с руски паметники, тогавашната реконструкция и премахването съответно на част от паветата, се заинтересувах от, нали, темата, проучих за себе си какви са плюсовете на едната, на другата настилка. Правеше ми впечатление, че колите, нали, мястото не беше в добро състояние, на вълни, от много време не било ремонтирано, но колите всъщност се движеха там по-бавно. И на мен основната ми мотивация в началото, преди въобще да се, нали, захвана по-сериозно с тази тема, да я приема едва ли не като лична кауза, е, че колите просто по паветата карат по-бавно, гонки не съм виждал по тях, като цяло и пешеходци, и велосипедисти, и шофьори се съобразят. Тоест, за мен павето, нали, е нещо, се е превърнало в нещо като един демократичен субект, с който всеки се съобразява някакси с градската среда, когато преминава през паветата. Не мисли само за неговите си неща, както примерно като шофира по асфалт, нали, може да бутне някой на пешеходна пътека. По павета всъщност всеки внимава по някакъв начин и това е нещо, което ме мотивира. А след този случай вече започнах да се интересувам още по-сериозно, нали, за темата и открих, че имаме доста сериозна история с приемането на решението за паветата, че още 906 година имало избор на асфалт или павета, но тогавашният кмет Мартин Тодоров е избрал павета заедно с Общинския съвет. Като мотива е бил какъв? Че той е по-дълготрайно? Като мотива, да, че е по-дълготрайна настилка и това е всъщност завещано и до ден днешен от тях на нас, които сме, нали, следващите поколения. Въпрос е след това какво ще оставим на Другите, на другите след нас. Тук се обръщам към Стефан Ламбрев, който, благодарение на който всъщност виждаме некачествените изпълнения. Поне аз съм показал и в предаването, и в интернет снимките, които ежедневно правиш и които показват по какъв начин тази фирма не си върши работата. Защо обаче други две фирми, които също не си вършиха работата, им беше прекратен договора? За Дундуков, където очевидно всички го признават като нещо, което не е добре направено, няма такава санкция. И всъщност трябва ли гражданите да са в ролята си на постоянно наблюдаващи за една функция, която в
в крайна сметка всички софиянци плащат да се извършват от общината? Ами, би трябвало да има надзор някакъв, който обаче ние много не го забелязваме този надзор. Явно и фирмата изпълнител не го забелязва, защото нарушенията, които се извършват, те не са само в павираната част. Значи, има страшно много неща, които не са направени като хората. И това не е само в павирната част. Дори в тази част, която асфалтираха, там забелязахме скосявания на тротуари, липсващи огради. Един знак липсваше, не знам дали са го върнали, дали са го сложили тези дни, но самия начин на изпълнението прави улицата и пешеходната до училището до 112 до английската гимназия много по-опасно. Там вече трафика се вдигна като скорост. Но това, айде да кажем, че не е по вина на изпълнителя. Да, ето тук виждаме тая ваша снимка, която беше с забраната пешеходна пътека, изкосяването. Това е всъщност два дни преди, ден или два преди откриването. Мисля, че на другия, след два дни беше откриването, защото бързаше да се пусне булеварда за 15 септември. На сутринта е стана това скосяване. Самото откриване, което се случи на булеварда, то е много показателно за отношението и на общината, и на фирмите към начина за предвижване в София. Пусна се само, официално и до ден днешен, доколкото знам, е пуснато само автомобилното трасе. Тези тротуари, които ги виждаме, те официално не са отворени, не са приети. Също и с велоалеите, също и с трамвайната линия. На места обаче пък за сметка на това работят синята и зелената зона. Тоест автомобил е абсолютен цар на този недовършен булевард. Автомобилите бяха пуснати на паважа, смея да твърда, преди да бъдат завършени процедурите, което най-вероятно ще доведе и до увреждане на тази настилка. Тоест, без да се завършат нормално процедурите. Ами да, в смисъл, пясък още е там. Не, тези процедури не бяха изпълнени. Всичко се правеше на тъгъдък. Дали само фирмата е виновна, аз не мога да спекулирам, защото тук прекалено много институции, работи, не свършиха нещата добре със сигурност. Да, със сигурност много институции се издъниха. Фирмата също нелогично е за мен, при условие, че все пак имаше решение за паваж. Дори първоначално, който останахме с впечатление, любимия вариант с паваж само на трамвайната линия и асфалт, на автомобилното трасе и паваж за синята зона, този, който беше представен като най-предпочитан вариант от общината. Да, от общината, да има фирма избрана, която няма никакъв опит със среденето на паветата. И това се случва в центъра на София. Представяме си какво е в другите крайни квартали. В България има фирми, които могат да редат павета. Значи имаме примери дори от Пловдив, където нещата се случват много добре. Факт, там не е натоварен булевард, но там има фирми, които поне имат опита да го правят това нещо. Говорим за натоварен булевард. Нека видим сега едно видео за това, което всъщност е като заявена позиция и посока, в която Софийска община в нейния център ще се развива в бъдещето. Ян Гел беше тук, ще го видим и на видеото. Софийска община има следната посока. Нека я видим, тя е изразена от главния архитект Здравко Здравков. Промяната на начина на предвижване в града няма да стане от днеска за утре и не случайно тук поканихме Ян Гел и пожелавам на всички или поканих другата седмица да заповядате на неговата лекция. Промяната в Копенхаген става с всяка година с намаляване на местата за гариране и паркиране в центъра с 2%. Никъде не е лесно и никъде не се взимат радикални решения. Times Square също беше пълен с автомобили, в момента е пешеходна зона. Решенията за промяна на Париж, по моя покана и на госпожа Фандъкова, пристигна най-големия парижки урбанист, който занимава с плана на Париж от 2001 година, кмета на социалистите Бертран. Започна промяната и в момента Париж е с 53% пешеходно придвижване. Ние искаме да създаваме град на хората, обаче създаваме непрекъснато възможности за развитие на автомобилния транспорт. Така че, ако искаме да променим пирамидата и най-отгоре да сложим пешеходците, ние трябва да започнем с малки конкретни стъпки. Няма да е лесно. Стъпките разбирам, че не се възприемат положително и еднозначно от всички, но трябва да знаем, че посоката на придвижване е свързана и с доизграждане на ринговете, с изнасяне на трафика от центъра. Ще кажа още малко цифри.
Паразитният трафик, който преминава през центъра от Тодор Александров и се отлива по Царя, е 22 000 автомобила. Толкова влизат и толкова излизат. Нали, на всички ни е ясно, че трябва да изнесем този транзит или този паразит през от центъра и това трябва да стане с едни дългосрочни механизми. Вече се каза, че през центъра на града минава транзитния трафик, който е по уста изток-запад и точно това е основният проблем, че този транзитен трафик минава през центъра на града. Този транзитен трафик не трябва да минава през центъра на града и личното ми мнение е, предполагам, че се споделя от повечето от вас, че целият транзитен трафик трябва да бъде колкото се може по-далеч от града. И центъра на София не е място за експерименти, то е място за пешеходно движение. И автобусите в идеалния център на града са нежелани, тъй като те също отделят вредни газове. Именно и това е причината и допълнението автомобилите да бъдат колкото се може по-рестриктирани, да не влизат в центъра на града, да заобикалят центъра на града и той да остане само за хората. Взимайки предвид естетически елемент, който паветата носят и който е безспорен, да, красиво е с павета. Взимайки предвид обаче и останалите фактори, които са специално за основните градски булеварди, втори клас, какъвто се води булевард Дуков, тежко движение, което те понасят, точно заради това беше и този проект с асфалтовата настилка. Да, паветата са на много хубава настилка, но по основните булеварди те имат характеристики, които са вреда на всички живущи. Нашата цел не е да правим град за автомобилите, а град за хората, но там, където има автомобили, и няма как да ги спрем отведнъж. Да, транзитният трафик е голям проблем за София. Той трябва да бъде изнесен по околовръстния път и по ринговите булеварди. Това е чисто градостройствена политика, която е залегнала и в визията за София, която вие споменахте за архитект Здраков. Другата седмица архитект Ян Гейл от Копенхаген, който вие също споменахте като град за пример, идва в София да изнесе своята лекция и там много ясно е казано в доклада. Вие се запознати подробности с него, че клавираната настилка е страхотна настилка за пешеходни пространства и за малки градски улици, където се запазва духа и стила на всеки един град. За булевард втори клас, какъвто е булевард Дондуков. Всички знаят какво движение по нас е булевард Дондуков. Дори в момента, когато половината е затворен, паветата просто не са удачна настилка и това е нашето виждане. Ние искаме да създаваме град на хората, обаче създаваме непрекъснато възможности за развитие на автомобилния транспорт. Как ще коментирате това, всъщност тази позиция, че хем искаме центъра на София да е за хората, да изведеме трафика от него, хем се оправдаваме с трафика, за да асфалтираме голям булевард и да го правим по-удобен за колите, отколкото за хората. Парадокс. Пълен парадокс. Значи, това е, сами си противоречат хората. Аз даже бих отишъл по-напред, нали? Дволичие бих го нарекал, защото пред Общинския съвет се говори едно, докато пред този съвет, който е експертният в Министерство на културата, който е много по-малко наблюдаван и въобще ние всъщност се опитахме и миналата и тази седмица да присъстваме на него, но не ни беше позволено. Видеята са качени от неговото заседание в YouTube канала на Министерството на културата и всъщност вчера този съвет към Министерството на културата всъщност се съгласи на искането на Софийска община с 8 гласа за, 4 против, 1 въздържал се, да бъде направен булевард Дондуков от Раковски до Левски с асфалт на активните ленти. Да. Нещо, което в Министерство на културата и Националния институт по културни паметници всъщност каза, че до Левски, булевард Левски, Дондуков е паметник на културата, но София, Софийска община, изиска това нещо, така че да улесни колите. Какво предстои обещанието да бъдат върнати паветата? Всъщност, какво предстои в следващите седмици? Какво можем да направим, за да все пак да живеем в един по-уютен град? Да надзираваме нон-стоп, да пуснем една камера, която да снима некадърността на изпълнителите, да пишеме писма или да търсиме в крайна сметка някъде помощ? Сигнали пускаме постоянно. За сега резултат не сме видяли, но аз доколкото знам и по закон 30 дни е срока, в който инспектората трябва да реагира. Това, което трябва да се настоява и максимално много хора да бъдат ангажирани, независимо какво се случва вече с настилката от тук нататък, имаше страшно много неща, които бяха предложени, приети, полезни,
И в момента не се правят. Няма защита на пешеходните пътеки, няма защита на трамвайните релси, защита на велоалеята сега слагат някаква. Няма така наречените уширители на тротуарите, за да пречат на колите да паркират по ъглите и в същото време да скриват видимостта към пешеходните пътеки. Няма острови. Могат, сигурен съм, не съм експерт, но съм сигурен, че има как да се намери решение да бъдат защитени спирките. Платната, там където е спирката трамвайната, могат да се изкривят, има достатъчно място, защото там няма синя зона, т.е. трасето може да прави лек завой и да бъде изолиран, дори да не е повдигнат остров, да бъде изолиран с някаква градска мебел, саксия на улицата да е. Сигурен съм, че има решение и това са неща, които бяха обещани в този проект. Те бяха вкарани само в средния вариант, но тези неща, независимо от настилката, трябва да се направят. Няма никакво извинение за тях. Единственото, което чух е, че тези 300-400 метра за павета, които са били изяли, така да се каже, парите за всички останали неща, които може да се направи, което е крайно несериозно. Значи, говорим, нали, за 30 работника там, които редат паветата, те за този месец трябва да са взели такива заплати, нали, покрай тия павета, че да изядат 10% или 20% от проект за близо 8 милиона. И това е много несериозно. Това е смешно и това дори това подсказва, че всъщност може би е резонно да се търси някаква отговорност на тази фирма за безобразията, които е извършва. Ако официално излезне като становище, че тези всички неща, които бяха обещани от общината, не могат да бъдат реализирани, защото в рамките на 300 метра са ги дали като заплати. 10% от 7,7 милиона е колко се пада там? 700 хиляди. 20% милион и половина. Значи тогава да всичките ние трябва да ставаме павиори. Да, да. Това е страшно несериозно, нали, изказано. И ако официално това го обявят, нали, че парите са потънали в паветата, то наистина звучи подсъдно. Така е. Финални думи? Ами, аз да допълня, всъщност, нали, освен липсата на контрол от страна на общината, работата на самата фирма, всъщност в този казус се вижда, че тъй като се задълбахме в темата, липсват павета в София, липсват от улиците, които са били премахнати. Това с господин Ламбрев пуснахме няколко питания по достъп до обществена информация. Тоест, от 2007 до 2017 са премахнати 17 000 тона павета от улиците. Имаме списък с тях. И? В 2017 в депото във Враждебна имаме около 3 000 тона. Тоест, губят се 13 000 тона или около 4 милиона павета като това, тук, което тежи 3 килограма. А всяко едно паве струва доста скъпо в чужбина. Да. И всъщност това е нещото, което ще настояваме и за напред и ще питаме какво се е случило с тези павета. Това е много важно, защото тук вече отиваме и към не само некадърност, но вече и към кражби директни. Добре, много ви благодаря за това участие. Надявам се, че тази тема, която я повдигаме, ще накара така, че да се случват нещата по-добре. Друг начин нямаме за въздействие, освен да дишаме във врата на отговорните лица, които трябва да са за изпълнението на тези ремонти. Така че ще се виждаме, вероятно, доста скоро. Благодаря ви за това участие. Благодаря.